Имаме вече нов шеф на митниците, сменен е. Този, който позволяваше буквално до преди 2 седмици Делян Пеевски да товари някакви раници и багажи в тези самолети, които ние имаме информация, че не са минали през митническа проверка. Ние искаме да разберем от митниците, от МВР, прокуратурата и НАП, дали Делян Пеевски изнасял големи количества пари, контрабанда на кеш в долари и евро, с които да пребивава в чужбина. И ще дам един пример. Ние засекахме, че на последния или предпоследния, мисля, че беше полет на Делян Пеевски с бомбардието на EGT, той си има нает специално работник и се води носач на Пеевски. Той свали едни раници, тежки, потичваше след Пеевски, влезе вътре на ВИПа. Вътре ние знаем, че тези раници не са минали митническа проверка, може би са минали само скенер, да видят дали има оръжие. Пари няма как да бъдат забелязани на скенера. След което обаче този самолет, кацайки в Истанбул с Делян Пеевски на борда, това бомбардие на господин Папаски, то прави някакви странни маневри, вие ги показахте тук във вашето предаване, след което стига до фалкона на Пеевски, който е паркиран на това летище, престоява там 10 минути. С сателитни изображения ние виждаме, че има движение на хора, на човек между двата самолета. Вероятно се претоварва багаж, след което самолета с претоварения багаж, самолета Фалкон на Пеевски, заминава на следващия ден за остров Крит в Гърция, където пък имоти има Иван Мирински. Истината рядко е това, което изглежда. Въпросът е, готов ли си да я видиш?